Аз съм Васката и вие сте със следващият епизод на Clash Royale. Съжалявам, ако през този клип има някакви шумове. Случайно, ако има, извинете. Та, в днешният епизод ще говорим... Днешният епизод, както ви обещах, ще бъде RIP Gold. Ще си RIP на голдовете, за да стане 9-ти левел. Но не знам дали ще са всичките. Така... Хиро, какво става? Гоблин хът. И какво да прави Гоблин хът? Заповядай, гиганте, заповядай, ти е, че си 6 лева. Да, епиците ме е страх да ги апгрейдам, защото съм много пари. Обаче, какво са прави? Бейби, здрасти, 3 лева, Гоблин, какво става, бич? Така, кенънчето. Окей. Само 900 нещо. Я да видим тук, значи 100... 150, 160, 260, 270, 320, 370. И хора, няма да стане. 370, 570 XP. Ще вдигна. И няма с харч парите тогава. Щом ще вдигна само 570, няма смисъл с харч парите. А може и да има. Я чайте. 3000, 4000, 5000, 5000. Ама аз само мога да говоря на 1000 пъти. Сета е 5150, 5300, 6300, 7300. Хубаво. Заповядай. А, това не го пробрих. 8300. Може да съм го пробрил, да знам. Рекрутс, помпичката, хила. Окей, останах с много малко голд, ама пък вижте експириенса горе какво става. Айде ще го апгрейднем, това ще го апгрейднем. Божечко. Защо ми го причиняваш, свят? Окей, от 60 000 останах с 42 000, обаче вижте експириенса горе. 283 експириенс и вдигам левел. Та, какво ще ви кажа? Новият Giant Goblin, Goblin Giant, вече излезе, казахме ви с Smart Boss, че ще излезе, че е възможно да излезе. Ето, той е излязъл вече. Предполагам, това е подобие на Раскълс. Не предполагам, вече се знае абсолютно всичко за този гоблин. Така, извинете. Сега, аз познах, той ще бъде епик карта. Това ще е епик карта. Ще е подобие на Раскълс. Той ще бъде, в смисъл, главният. И в чантичката като Джан Скелетона няма да има бомба, ще има гоблини, които ще гърмат с копията. Ще стрелят с гоблините с копията. Еликсирът му, Марбос го позна, ще бъде 6 еликсир. За останалите неща никой не знае. Ето обаче, може да изгледат клипчето. Сега ще ви го пусна, можете да го изгледате. Ето кога малко, извинете, ще излизате такива неща постоянно. Хакате ми телефона, кога да се направи. Ето така. Как го смачкам. Вижте, е така, това исках да ви покажа. В чантачката ще има спир гоблини, които ще таковат, ще тепат. Ето. Така изглежда самата карта. 6 еликсира. Това исках да ви покажа, какво ще има в чантачката. Намалим звука.
Ще изиграем няколко две в двета. Каквото и да купа, не мога да вдигна експириенс. Окей. Кои са? Трима човека онлайн. Значи Светлина единия. Другия няма представя кой. И ще видим кой е в клана, или ще ерто клан. И ако някой ни приеме, хора, какво се прави? Да видим ако някой ни приеме случайно. Някой? Добре, ще спрем на пауза клипа и ако някой човек дойде, ще върнем. Така, никой човек не поиска да дойде, затова Quick Match. Окей, тос не е лош. Ама не е чак толкова як, не? Мисъл, гоблин и хънтър. Мини пек. Арчер. Няма барш. Окей, това беше наго. А така, бутни го. И паначе. Защо си схъбих Уизарда? Ехе, то схоб колко направи... Окей, това си направи стабилен пуш. Бум. Това с мини пека и защо... Опа. Ела така. Ела моят момче. А така... Да спиш. Тук като жунга е някаква жунгата. Тук като жунга. Така, добре. Кабум, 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 тра-ла-ла. Пусни го това, бе. Пусни го, бе. Вау. Окей, не го очаквах. Няма удари миньончето. Така, тя ръчурки няма сми... Опа. Майко ми. Бум, тос хънтър. Бум. Извинете, че спрях клипа. Просто така ще спира клипа. Какво да ви, какво да направя? А, те само защитават там. Да видим тук как ще защитават. Тук е като жунго е някаква жунгата. Тук е като жунго. Не ви помага. Окей, това ми помогна. Добре, как имам толкова еликсир? Да, окей. Взимаха ни колата. Да, ясно. Да, ясно. Много яко. Сега не ме обвинявате, че съм слаб. Той е слаб, не аз. И тия как ще има толкова еликсир? В смисъл това не е възможно. Ай сега ги видим какво ще направят. Ма те са низили две коли. Ла, тук му си помислих, че те са низили една кола. Окей, това не беше честно, не го броим. Това не беше честно. Стос не искам да игра никога повече. Ага, между другото. Челих Гоблин Генг и Раскълс, понеже нали скачих на 9-та арена. Сега остава да спечеля Дарт Гоблин, който не го искам чак толкова много. И карта, която си мечтая от... когато бях 5-та арена, тогава доста разбирах, когато бях 5-та арена, много разбирах от тая игра. И от тогава си мечтая да спечеля Екзекутора, който е на 9-та арена. И ето качих се на 9-та арена и сега чакам и ето от 9-та арена да случайно ми се падне нещо хубаво. Трябва да спечелим, защото мисля, че ще спра на пауза клипа, докато направя нещо. И така връщаме се много, както виждате, вършият ми чест е Silver. Следващия е Silver, Golden, Silver, Silver, Golden, Silver, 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 след 18 Magical, след 45 Giant и виждате след 54 Legendary Chest.
И трябва да трупам, примерно за Golden Chest-а, там много възможно да ми се падне примерно екзекутор или нещо подобно. Сега ще апгрейднем профила, да видим дали случайно нещо се промени. Случайно Legendary Chest-а може да се придърпа малко насам. Да видим. Да, придърпа се. Следващият ми е Golden Chest, който е много яко. И Legendary Chest се придърпа с два честа, което е страхотно. Няма да го апгрейдам, защото ми харесва сега, ако победа, печеля Golden Chest, което е доста хубаво. Арава. Така че, давайте да играем, кой ще кажете. Опа, не това. Клик матч. Да, дано ми се падна професионалист. Елитките имаш ли, брат? Има ги! И Magic Archer, Lumberjack. О, казах, елитките имаш ли ги, той ги има. Yes! И Електро има, Lumberjack има. О, то ще бъде про, то ще бъде про. Окей, пускай ги елитките, брат. Аз ще паза отзад с Wizard. Елитките, брат. А, така. Не, не Електрото. Елитките! Елитки! А, така! И къде ще ги сложиш се? Вау. Вау! Окей, това беше нагло от твоя страна, брат. Това беше нагло от твоя страна, брат. Майко ми. Защо поне не изчака Уизарда, брат? Не, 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 не. Майко ми. Окей, има яки карти, обаче не играе професионално. Локирика, а така тук да го размажа тус. И принц. Фризваме ги е така всичките. А така, почни да биеш по колата, моето момче. А така. Ся. Пускаме 11. А така. Така, това искам, брат. А, не, няма стане така склон. Не, не, не така. А така, извади го то с Magic Archer. Да ги трепе, бе, брат. А така. Е, така тук, да бият по валкирията. Това ми не... Не, не убивай Magic Archer-а. О, майко ми. Това си е стабилен пуш. Окей, това е много стабилно. Окей, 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 окей. Яко, яко. То наистина е про. Тос наистина е про. Тос наистина е про. Yes. Видим дали Статус Реал работи, хора, за да знаете дали да ходите в Статус Реал. Сега би трябвало да запечеля Golden Chest. Точно така! Отивайте в Статус Реал и си гледайте честовете. И ако следващият ви чест е Legendary Chest, вярвайте, защото виждате, следващият ми чест беше Golden Chest. И ето го и него. Надявам се, не ми се падне екзекутор от този Golden Chest. Но ако не ми се падне, ще го очаквам в шопа. Син трябва да стана 9 лева да е тук това. Тук мисля, че са смисъл епиците и специалните оферти са е тук на 9 лева. Още малко и съм 9 лева. Тук на 9-та арена ще са 10 лева абсолютно всичките. Аз още съм 8 лева. Което не е окей. Okay. Затова ако ми се падат карти от Golden Chest-а, да бъдат карти, които... А, това не съм го видял. Окей, okay, още експириенс. Арбе. Хоп, хоп. Окей, okay, 8 лева скелетон бара, това ми кейф, това ми кейф, това ми кейф. 7 лева мортър. А аз горе-долу си вдигнах всичките карти по много големи левели. Окей. Okay. Само 183 ми трябват. Иначе рипнах 22 000. Но какво се прави? Надявам се ви хареса този клип. Абонирайте. Чакайте, че ми спря клипа, трябва да си завърша аутрото. Абонирайте за мен, абонирайте за Марбос и очаквайте в следващия епизод, който най-вероятно ще бъде на Pixel Gun. Бай-бай!